Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Казвам се Енчо Колев, председател съм на читалище Отец Паисий 1848 година. Етнографската сбирка на читалището, където са събрани уреди на труда и местни носии, дарени от местно население, за да се запазят за поколенията в автентичния си вид. За читалището, мога да кажа, развива доста добра културна масова дейност за нашето население, което притежаваме, което все повече намалява. Брезово, първите сведения са от 1576 година, че има такова селище, което е създадено от преселници от близките села и от Велико Търновско, по сведения на историците, носи името си, идва от наименованието на един специални породи биволи с бяло на челото, които са казвали брези биволи, и оттам Брезово. Годината беше много необичайна и много тежка за всички. Това, което аз търсих като предизвикателство да седна на този стол, Господ ми даде много повече, именно пандемията. Предизвикателствата наистина бяха големи. Първото да запазим хората, второ да запазим финансовата стабилност на общината. Това успяхме да го направим. Ние имаме едно предимство, че ние сме една малка селска община. И хората при нас са свикнали тогава, когато има някаква опасност за тяхното здраве и за здравето на околните, да изпълняват нещата. Благодарение на работата на кризисния щаб, на директорите на училищата, на лекарите, на полицията, ние успяхме да запазим общината. Ми направихме няколко стратегии, които са много важни за общината. На първо място това е стратегията за снабдяване на общината на хората с питейна вода. Другото, което направихме, разработихме една стратегия за развитието на общината като екологически чист район, екологически чиста община. Но успяхме да направим някои неща, които мислим, че са важни. Ремонт на улици в четирите големи населени места. Апостол Магледа, за да не забравя кой съм, като стоя на този стол. Трябва да се научим да живеем с тези предизвикателства, които идват. Единственото, което искам да пожелая, това е здраве на всички, на тях, на тяхните семейства. Господ да напази и всичко останало ще дойде на местото си. Честито, господин Енев. Вие сте един от новите градоначалници, който спечели нашата ежегодна награда кмет на годината. Номер едно, да ви честита, жив и здрав и успешен мандат. Благодаря. На първо място искам да благодаря на целия мой екип, на Общинския съвет, на администрация, директори на училища, детски градини и на всички. Това е награда не само за мен, това е награда за тях. Създадена през 2007 година. В нея работят 60 работника. Преработват черен маслодаен слънчоглед. Всичко е местно производство. 1% е за България, а останалото е познато на всички континенти в света. Смятат се и за лидер в бранша. Управителят има желание хората от компанията да се чувстват добре и да живеят добре в града си. Е,
правим, с където ги работим. Това е Падарско, едно хубаво китно селце. Казвам се Мария Голева и съм кмет на кметство село Падарско. Жителите на Падарско са около 620 с постоянен и настоящ адрес включително. Една част от младите в трудоспособна възраст работят към промишлена зона Стряма. Имаме земеделски производители, с които се занимават с оранжерийно производство на зеленчуци и други, които се занимават с полско производство на зеленчуци. Миналата година инициативата на господин Емко, госпожа Дани Канзирова, областната управителка на Пловдив и представители на областна администрация и ВИК, направихме среща, където беше обещано, че проблемът с питейната вода за село Падарско ще бъде разрешен в най-кратки срокове. Това е най-големият проблем за селото. Новия водопровод, от който очакваме да бъде снабдено селото с питейна вода, годна за пиене, е стигнал до границите на Падарско. И в най-кратък срок очакваме водата, годна за пиене, да потече по нашия водопровод. Казвам се Надежда Казакова, кмет първи мандат на община Брацигово след проведените местни избори през 2019 година. Започвайки работата като кмет на община, знаех, че ще бъде трудно и ще има много предизвикателства. Никой от нас не беше подготвен за пандемия. Както навсякъде, по селата и в града започнаха да се прибират хора, които работят и живеят в по-големите градове, чувствайки се тук по-защитени и спокойни. И през изминалата година продължи работата на домашен социален патронаж в град Брацигово и в село Равногор. Продължава предоставането и на услугата Топъл обяд. По време на извънредното положение започнахме работа и по програма Патронажна грижа 3. По нея става обслужване на хора, които са самотно живеещи възрастни хора и на тези, които са поставени под карантина. Наследих от предишното ръководство два големи проекта. Единият от проектите е рехабилитация и реконструкция на уличната мрежа в град Брацигово и населените места. По този проект бяха асфалтирани 14 улици в град Брацигово, 5 улици в село Бяга, 4 в Исперихово и по една улица в селата Равногор, Розово и Козарско. Другият голям проект, който беше започнал, е рехабилитация и реконструкция на водопроводната мрежа в град Брацигово. И нашия град е исторически известен. Той се свързва с Априлското въстание и най-вече с нашият герой Васил Петлешков. Всеки, който е учил история, знае за Априлското въстание и за съдбата на нашия герой. Посещавайки град Брацигово, хората да видят историческият музей, пантеонът на славата. В останалите села, всяко едно село от община Брацигово може да покаже своята идентичност и забележителности. За мен е много важен личният контакт с всички хора. Искам да изкажа благодарност на целия си екип, който работи изключително отговорно и неуморно. Искам да пожелая на всички граждани на община Брацигово, на всички хора от екипа ми да бъдат здрави и най-вече да се пазим и бъдем разумни. Честити празници! Вие сте избрана за кмет на годината, кмета на народа номер едно. Честито! Благодаря! Благодаря много! Да сте здрава! Благодаря ви от сърце!
Всичко това е едно огромно признание за работата, която сме извършили аз и моят екип през изминалата година. Защото най-важната цел на мен и екипът ни е всички жители на община Върцигово да останат и да живеят тук в това прекрасно място. Казвам се Благой Благоев. Хотелът е разположен на мястото на бившата ботаническа градина. Характеризира се с голямо разнообразие на дървета и храсти, които спомагат за чистия въздух. Основната концепция на нашия екип е спокойствието на нашите гости и тяхните нужди. От момента на посрещане на самия гост до момента на изпращане, ние си грижим за неговите нужди. Имаме 4 външни минерални басейна. Вътрешен басейн с минерална вода, основен ресторант, имаме пиано бар, нощен клуб и изцяло нов спа център, който е на много високо ниво, подходящ за цялостно възстановяване на хора, които са претърпяли всякакъв вид белодробни заболявания или заболявания, свързани с дихателните пътища. Основното нещо, което съветваме нашите гости, специално в нашия хотел, е да посетят парк Свети Врач, тъй като разполагаме с уникални екопатеки, които свързват хотелската част с самия парк в града. Голяма част от гостите ни са българи, основно. Мотото на хотела е чист въздух, здрав дух. Пожелаваме си много здраве на всички българи, на всички хора по света и много по-успешна 2021 година в сферата на туризма. Хотела работи много добре с общинската администрация в страната и много добре с Българската асоциация на хотелиери и ресторантьори. В навечерието сме на една година от местните избори, изборите за местна власт на Сандански. Година изпълнена с много очаквания, с много надежди. За жалост и много трудна и сложна година по разбираеми причини. Година с немалко препятствия пред държавните и местни власти. Смея да твърдя, че и общо взето е една успешна година, съобразно нейните специфика през тези всички календарни месеци. Безспорен коронавирус бе в фокуса на нашето внимание и подкрепа на доболничната, болничната помощ. Най-големите предизвикателства и ангажименти на всеки един кмет е да направи всичко възможно да продължи нормалното функциониране именно на тези първостепенни и второстепенни разпоредители. Съвсем естествено е да промени нашите планове такива, каквито ги мислихме в края на миналата година. Здравето е преди всички и това реално промени и нашите приоритети. Проектни предложения, финансовите приоритети промени на община Сандански. Опитахме се, наред с предизвикателството COVID-19, да продължим нормалния ритъм на живот на територията на нашата община. Поетапното и постепенно благоустрояване и подобряване на градската среда, като облагородяването на всички зелени площи, особено в централната градска част, с много по-добрени вече поддържани площадни пространства, паркови и зелени площи, изцяло обновени пейки, беседки, засадени стотици нови дръвчета само през тази година, нови кътове за отдих, освежени и подновени мостове, алеи. Подновихме немалка част от централните автобусни спирки. Прословутият лечебен център Мирото бе изцяло обновен и реконструиран. И това е една голяма гордост за нас. Обновихме и построихме нови детски градини в редица квартали на нашия град. Да бъдем здрави. Когато го има здравето, другото от нас зависи. Само здраве да има. И всички трябва да работим, за да го има това здраве. Намираме се в едно хотелче в град Сандански, който е разположен в близост до централната част на града, в близост до един голям парк Свети Врач, подножието на Пирин планина. През него минава Сандански Бистрица, една река, която е много добре за климатотерапията в Сандански. Екзотично езеро има в парка и самото хотелче привлича и посреща гости от цялата страна, от Европа имаме посетители. Хотелчето е строено през 2005 година, бутиково може да се каже, с 17
стаи с огромни тераси с излет към пирина. Има спа зона с сауна и парна баня. Ресторанската част е с 60 места вътре и огромна градина с 80 места. Предлагаме специалитети на скари, средиземноморска кухня. Нашите гости показват, че харесват хотела и ресторанчето, защото тяхното посещение е просто многократно и едно от любимите им места. Изпращаме ги като приятели и ги посрещаме като приятели. На екипа пожелавам и на собствениците на хотела да са живи и здрави, да работят и да посрещат и гости, да ги изпращат и Сандански да се гордее с тях. Казвам се Стефка Капланска. Работя от началото на отварянето на заведението и 10 години вече. Всеки ден работим от 7 до 4. За да почираме, предлагаме готвени ястия 7-8 вида и също така на скар предлагаме доста голям избор имаме. Супички имаме по 2-3 вида. Имаме телефон за връзка, който предлагаме, нали, като се обадат клиентите, доставяме на адрес, да сме най-вече здрави. Предлагаме кюфтета, кебапчета, флейки, суджуци, които са собствено производство и са без GMO, без консерванти, без стабилизатори. Абсолютно натурални продукти. Казвам се Анна Младенова. Управлявам сладкарница почти от 30 години вече. С най-голямо удоволствие съм я разработила през годините. С много малко производство, много малък цех, с съпруга ми само работихме. И постепенно, с разрастване на работата, започнахме да си търсиме и помощници, които да обучаваме. 9 работника сме общо. Много непрекъснато сменяме асортимента, но поне минимум 20 винаги се въртат. И от града, и гости на града, когато имаме, също ни посещават много и то редовно. По време на пандемията сега се разнасят торти по домовете, рождени дни, детски основно, сватби, но вече няма по време на пандемията. Определено се подслаждат. Вкусовите качества на тортите са ни изключителни, в смисъл. Работим си по наши рецепти с много качествени материали. Най-доброто, което мога да се намери в пазара тук. Аз се казвам Ани, съпругът ми е Румен и направихме Румин. Уважаеми господин Стоянов, най-тържествено ви връчвам този приз кмет на годината. Вие го заслужихте. От вашето интервю стана ясно какъв човек и какъв градоначалник сте и как работите за добруването на хората във вашата община. Да ви честита, първо място, малки райони. Благодаря ви и аз. Благодаря ви. По-скоро тази награда я приемам като награда и отличие за всички мои съграждани, защото кмета сам по себе си не може да направи нищо. Ние сме една местна общност, която кмета чрез личния си пример, чрез личния си принос, просто трябва да задава пътят на развитие, посоката на развитие на нашия град. И с помощта на нашите съграждани, или най-вече с пожелания за здраве, а то всъщност не става само с пожелания, то става и с една градивна работа, дисциплина, контрол, самоконтрол.
и с поглед в бъдещето, надявам се да бъде по-добро. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.